И като цяло това би провокирало също желание или по-точно би дало реална възможност за българите да гласуват. Има нещо друго, което бих също желал да подчертая и трябва дебело да подчертая. Гласовете от чужбина отиват в избирателни райони, които са 2 или 3. И тежестта на дадения вод не е с абсолютната тежест, както е на водът подаден от България, защото той има значение само при разпределянето на мандати, което в никакъв случай не е равнопоставен. И това е, бих казал, едно нарушение на вода, значи той от пряк става косвен. Тези неща ще може да ги промените, ако утре имате ваше представителство в властта, в следващата власт. Защото за електронно гласуване у нас се говори отдавна, очевидно няма воля да се направи, както и промяната по разпределението на мандатите. Може ли да ви кажа още нещо по този повод? Има една препоръка номер 11. Това на Европейската комисия? Да, от 2004 година, която е на Европейската комисия от министрите членки на Съвета на Европа. И аз мисля, че България не се намира на Луната, България се намира в Европейския съюз и трябва да се спазват някои европейски директиви. Така, съмняваме се вече дали се намира в Европейския съюз, за всичко, което става в държавата. Това в кръга на майтап, разбира се. От всичко, което казвате, оставам с впечатление, че ще участвате активно в предстоящите 2 вота, независимо дали ще бъдат на една дата или отделно като кампании, евроизбори и национален парламент, или греша? Да, ще участваме при положение, че ни бъде дадена такава възможност. Знаете, че зависим от регистрация, от редица административни фактори в България. Надявам се да минем през тях и да можем да участваме. Ще ви кажа, нас повече ни интересува именно изборите, които са за български парламент. По простата причина, че в Европарламента има една зададена рамка и там не можем да влияем в голяма степен. По-скоро бихме могли да влияем, ако присъстваме в българския парламент и участваме в управлението. Или да се върна пак на първият ви въпрос, ние не бихме искали да управляваме, но ние бихме искали да кажем как би било по-добре да се управлява. Тоест да имате представителство. Да имаме представителство, както е нормално, и да присъстваме в политическия живот на България. Знаете ли с кой ще се конкурирате, след като ще участвате на изборите? Може би няма да се изненадате, но гласовете, които са дошли от чужбина на 2005 година, 4626 гласа, и това прави 59,9%, са за ДПС, мисля, че за никой не е изненада. Но втората партия, която се подрежда след тях, това е интересен момент, е НДСВ с 13432 гласа, и това прави 19,54%. След това вече идва БСП далеч по-назад и коалицията БНС, която вече не съществува. Да, това, което казвате, е верен сбор от неверни числа. Чисто бутафорно ви го казвам. По простата причина, че ние не се конкурираме с никой и няма да се конкурираме. По простата причина, че в нашия коридор, където бягаме ние, не бяга никой друг. Българската емиграция, припознавайки собствен политически субект, ще гласува за него. Това, че имало гласове подадени за други политически формации, е било именно поради липса на реален политически субект, който би заинтригувал българската емиграция. Кажете сега с колко души вече сте разговаряли от тези 1,5 милиона, броим само тях, които имат права да гласуват и които са готови да ви подкрепят, както в учредяването на евентуална партия, така и утре като гласоподаватели, защото ако вие спечелите 1,5 милиона гласове, искам да ви кажа, че вие взимате властта. Както ви казах, ние нямаме амбицията да взимаме властта, амбицията ни е да присъстваме. Но вие си гарантирате тези 1,5 милиона гласове, автоматично ставате първа политическа сила. Ние сме реални хора и не бих казал, че имаме амбицията да вземем 1,5 милиона гласове, но с реалните 10% на 1,5 милиона си осигуряваме преминаването на 4% и осигуряването на съответния брой мандати за присъствие в парламента. Как ще водите разяснителна кампания, за да наберете максимална скорост и популярност с българите, които наистина са пръснати по цял свят? Европа може би е най-лесният момент. Говоря за хората, дори щатите може би няма да е толкова трудно. Говоря за хора, които са Австралия, Нова Зеландия, Япония, Китай, а там също живеят най-малко българи. Да, това е хубав въпрос. Вие защо мислите, че ние не сме популярни сред българите? Питам. Не знам. Ако си направите труда да проверите, името на партията Другата България е запазено преди 1 година.
Миналата година, януари месец. Тоест, вие от миналата година... Ние от 8 месеца работим, аз от 8 месеца не съм стъпал на земята, лета непрекъснато с самолета, срещам се с хора, разговарям с хора. Това го правят също и колегите в... държави обиколихте? Извинете, че така ви прекъсвам. Само в Китай, в Япония не съм бил и в Австралия. Иначе всякъде... Европа, Щатите, Канада? Да, абсолютно навсякъде. Русия? Не, в Русия не съм бил, имаме там наш представител. И още нещо, не мислете, че съм само аз човека, който работи в тази посока. Ние имаме координатори, които са в East Coast, West Coast, в Канада, в Европа, на много места. Добре, как ви посрещат там, където вече сте провели срещи? Колко хора идват на тези сбирки или не знам точно как протича, под каква форма? Ако влезнете в нашия сайт, там има публикувани снимки от как се провеждат сбирките, от присъствалите на сбирките. Много радушно. Както ви казах, комуникацията между иммигранти, аз самия съм такъв, напуснал съм България преди много години, 80-та година, е съвсем нормална. Имигрантите имат свой собствен език и се приемат така съвсем радушно един друг. Добре, 80-та година сте напуснал, наистина много години с това. Бихте ли се върнал сега отново? И при какво условие? Аз и в момента съм в България. Казвам, че прекарвам голяма част от времето си в България поради ред причини, имам проекти и така нататък. Така че присъствам, връщам се, заминавам и така. Не съм скъсвал категорично присъствието с България. И все пак не разбрах с колко души. Някаква цифра кажете. 1000, 2, 3, 5. Не, към момента имаме в рамките на около 18 000 души, които са така твърдо ядро. Не, това е твърдото ядро. Трябва да забележите, че емигрантската маса е латентна. Тя не може да си позволи да бъде като типичната политическа партия в България и ще ви кажа защо. Много от хората, които са заминали след 90-та година, те са там поради икономически причини. И именно те трябва да работят, нямат това свободно време за да водят този социален и политически живот. Това е една от причината, че са в латентно състояние и не са голям брой, а са само 18 000 души. А колко мислите, че могат да нараснат? Това ще покаже времето. И все пак, от тези 1,5 милиона, мислите ли, че 600-700 хиляди? Нереално е да говорим такива неща. Аз ви казах, при възможност да се гласува електронно, можем да осигурим със сигурност около 150 хиляди. Но има една малка подробност, която никой не смята. Всички тези хора, които са отвън и гласуват за своята политическа формация, имат роднини в България. И за разлика от професор Константинов, който много уважава, аз бих казал така, като ги броите тези, не ги броете по едно, а ги броете по две. По простата причина, че на никой родителите няма да гласуват за... Или, ще предпочитат да гласуват за политическа партия, избрана от техните роднини. И не забравяйте, че българите зад граница са първи икономически отрасъл в България с средствата, които пращат всеки месец. Така е, да, спор няма и в това. Тяхната сума или по-точно тяхното количество е срамно близък до брутния вътрешен продукт. Добре, ние ще ви следим как от тук нататък ще се развивате. Интересно е това, което правите. Един последен въпрос само. Може ли хора, които живеят в България, но не се чувстват комфортно, а пък не им стиска да напуснат държавата и да емигрират, да се запишат във вашата партия? Значи нашата партия, ако прочетете слогана, който е от вас за вас, тя е партия на българските емигранти и българите, чувстващи се като емигранти в родината си. Ние не ги делим хората на българи и не българи. Всеки един, който желае, може да участва и да членува. И ще ви кажа нещо много интересно. Само едно изречението трябва да свършим. След като бяхме публикувани от Bulgarian News, което беше преди 3 седмици, буквално бяха заляти нашите телефони и имейли от хора от България, които желаят да присъстват и да членуват при нас. Добре, ще ви следим за напред, да видим какво може да направят българите, които са зад граница, пък и българите, които са тук, дали няма и те да ви подкрепят. Това беше Божидар Томалевски, партия на българските емигранти, която предстои да се учреди. С това се разделяме за днес. Тази вечер може да гледате отново утре ден петък с колегата Петър Андонов, който ще направи обзор на седмиците. Сега вижте новините с Анка Бончев. От мен Димитрина Пандурова. Довиждане, всичко добро.